Добро утро! Това е Healthy Morning. Благодаря, че днес избирате моята компания и тази на единствената здравна телевизия Code Health. Обещавам ви, че днес ще бъде интересно в първата част на предаването, особено за любителите на планината. Казват, че планината е символ на свобода и място, където забравяме за своите проблеми. Следващите минути от предаването са посветени на това. Познават ли планинарите терена, подценяват ли се опасностите за планинските спасители и за тяхната работа, ще разговарям с господин Емил Нешев, който е директор на Планинската спасителна служба. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Нешев, започвам така. Ако трябва да довършите изречението за мен планината е, как ще го довършите? За мен планината е всичко. В общи линии, след семейството ми, това е нещо, което може би най-много обичам. А какво означава това? Освен професионално, избирате ли планината и в свободното си време? Разбира се. Всъщност планинските спасители на първо място трябва да бъдат планинари. Това е основното, т.е. да обичат планината, да обичат природата, да я уважават, да не я подценяват, да знаят много добре какво представлява планината, колко е красива, колко е добра, колко добри емоции може да ни даде и в същото време колко е опасна. Вие кога и как решихте да се посветите професионално на планината? Преди толкова много години, че чак ме е срам да кажа. Още от дете съм всъщност в планината, в родната Витоша, любимата Витоша, която, за съжаление, не ще да тръгне така напред, както ми се иска. Но така или иначе, в далечната, може би съм бил колко? 6-7, около 7 годишен, може би. Започнах да карам ски на Витоша, първо в района на Офелия, след това и в района на Алеко. И още от ранно детство, на практика. Постепенно, видях какво е природата, видях какво може да предизвика тя. И аз самия изпадах в някакви ситуации, които ми подсказваха, че всъщност да помагаш на хората в планината е нещо изключително ценно. И така. Удовлетворение, работа, мисия, какво е за вас професията на планински спасител? Може би симбиоза от всичкото това, което казахте. И начин на живот, освен всичко друго, което ме преследва вече толкова години. Така живея на практика. Това ми е смисъла на живота. Нека да разкажем за зрителите ни малко повече за структурата на Планинската спасителна служба. Какви отдели има? Как един човек, който иска да стане планински спасител, може да стане? Всеки ли може да бъде планински спасител? Какви са критериите за това? Да започнем от начало. Планинската спасителна служба е доброволна организация. Създадена е 1933 година и до сега всъщност това е единствената организация, която се занимава по такъв начин с планинско спасяване във всичките му видове и форми. Състои се в момента от над 530 доброволни планински спасители. Малка част всъщност от тях, 44 планински спасители са щатни, разпределени в базите, които трябва да поддържат 24-часово дежурство. Това са 5 бази. Става дума за Алеко, база Алеко на Витоша, база Боровец в Боровец, база Студенец на Пампорово и база Банско. Петата всъщност е Централният денонощен пост, който се намира тук в София, където имаме и така възможността да получаваме информация от системата на 112 за инциденти в планините. И всъщност от този пост, централен денонощен пост, се разпределят задачите по вид и място. С какво се занимаваме? Планинско спасяване във всичките му форми. Като почнем от пистово планинско спасяване, минеме през акции за издирване, наземни акции, за издирване на затрупани в лавини, на скали, трудни терени, всички възможни форми. Всъщност, освен всичко друго, в Планинска спасителна служба към Български червен кръст имаме и една уникална организация, група за спасяване с кучета, както кучета, които трябва да търсят и затрупани в планината от лавини, както и изчезнали в планината, така и в случай на бедствия и аварии. 22 кучета разполага службата към момента, от които повече от 10 са оперативни клас С. Приват ли се обучават тези кучета? Да, изцяло организацията е наша. Как се става планински спасител? Да. Трудно, като начало.
Процесът трае около 3 години. Първоначално една година кандидатите трябва да стажуват по отрядите, в които ще работят така или иначе, където живеят, по местоживеене. След тази една година, ако всичко върви нормално, отрядите ги предлагат за включване в централен курс. Първият курс е за стажант планински спасители, който е провежда се в два курса, зимен профил и летен профил. При успешно завършване и на двата профила, тогава вече се дава възможност за следващата година да отиде на курсове за планински спасители, пак зимен профил и летен профил, и след завършване на летния курс придобиват званието планински спасител, но това е само началото. Също, придобивайки званието планински спасител, оттам нататък всеки спасител търпи развитието си по обучението в специализирани курсове, които са работа при лавинни нещастия, работа на скала, скални акции, работа в трудни терени, където всъщност може да се придобие и следващото звание, старши планински спасител. И чак след това, след натрупването на още достатъчно опит от старши спасителите преди всичко, да се достигне до званието инструктор планински спасител, т.е. да придобиеш званието, да можеш да преподаваш и да обучаваш планински спасители. Освен труден, пътят е и дълъг, доколкото разбирам. Точно така. Вашата първа акция, доколкото знам, е била истинско предизвикателство. Можете ли да ни разкажете малко повече за нея? Да, това беше далечната 91-а година. Един инцидент в района на Червената Локва. Това е Стара планина. Една група от 8 човека, които попаднаха в лоши метеорологични условия. Датата е 24-25 май. Проблема всъщност беше, че имаше много обилен снеговалеж. Първо дъжд, след това снеговалеж с силен вятър, гъста мъгла. През май? През май, то края на май. 25-ти всъщност проведахме акцията, 25-26 май. Изключително трудни условия, почти метър нов сняг, тежък, мокър, труден за придвижване, изключително гъста мъгла в високата част на планината. Какво да кажа? 7 човека останаха там. Загинаха. Един човек единствено успя да се спаси. За съжаление, кой е първият урок, който научихте и в тази ситуация? Ето, в тези ситуации разбираш колко е голяма планината. Колко всъщност тя е над нас. Колко е важно да бъдем добре подготвени, да знаем какво се случва в планината, какви опасности крие, да не ги подценяваме по никакъв начин, защото наистина тя е по-силна от нас. Така ли ни се струва? Повече информация ли има или наистина случаите с трагедии, с инциденти в планината зачестиха в последните години? Да, така е. Като цяло статистиката ни показва, че от година на година случаите и инцидентите растат като брой, което само по себе си е следствие на това, че хората непрекъснато търсят още и още възможности да излезат в природата, което по принцип е страхотно. Наистина, ние самите непрекъснато наблюдаваме този бум на посещение на туристи в планината, кои по-подготвени, кои не толкова. Не може да не кажем, че по-голямото присъствие на хора в планините създава и по-голям риск. Колкото повече хора присъстват там, толкова повече и риска нараства. Не на последно място трябва да кажем, че и лесният достъп до високата част на планината също подпомага и увеличава риска. Визирам случаите на Рилски езера, където лифта изкачва хора на много висока надморска височина, на практика в сърцето на планината. Едно изключително място. Хората искат да го видят, искат да го усетят, искат да се почувстват част от тази природа. Само че те трябва да знаят, че наистина попадат във високата планина, където нещата са сериозни. А много често за там, като че ли, поне моите впечатления са такива, се тръгва с един свичер или с маратонки, решават хората, че отиват за един ден, след което се прибират. И, ако метеорологичните условия го позволяват, това опасно ли? Свидетели сме на още по-фрапиращи случаи. По сандали, по чехли, по джапанки, по токчета включително. Това е доста екзотично. Да, ако седнем да ги снимаме тези случаи, ще видите, че всъщност е практика. Буквално е практика. Хората наистина си дават сметка какво правят и как наистина
на тази надморска височина, в сърцето на планината, нещата се променят за минути. Наистина може да бъде много опасно. В последните седмици зачестиха и инцидентите с сноубордисти. Самонадеяност, недостатъчно добра подготовка. Каква е причината за това? Не само сноубордисти, и скиори също претърпяват инциденти. Каква е причината? Като цяло статистиката ни показва, че причините са основно подценяване на условията в планината и надценяване на собствените възможности. Това са двете основни причини. Понякога се случва основният проблем да бъде комбинация от много причини, от много фактори, но основните две са тези. Ако наистина хората си дават сметка каква е опасността, какъв е риска, какви са условията в момента, наистина тези инциденти могат да бъдат избегнати, само че понякога адреналина и желанието да направиш първата линия по склона е нещо много силно, което ние пък го разбираме. Знаеме, че наистина е страхотно, но знаеме, че трябва да се прави с разум. Казвате, че колкото повече са хората в планината, толкова повече рискове има. Сега покрай COVID-пандемията иска ли им се на все повече хора да се оттеглят в планината, да имат възможност за разтуха там, за чист въздух, предвид и това, че живеем в едно постоянно затваряне, отваряне на заведенията? Такъв ни е анализа. Като че ли хората, затворени в домовете си дълго време, търсят възможност и първата възможност, която намерят, излизат във високата планина. Включително сме били свидетели и на карантинирани, които са всъщност в планината, смятайки, че там те ще са отделени от други хора и няма опасности да предадат заразата. Да, има такива инциденти, такива случаи. Много хора излизат в момента в планината. Явно стресирани и потиснати от това, че дълго време са били затворени, им, така им дава силите да искат да правят чудеса, както се казва в планината, ама те чудеса не стават. Нека да поговорим сега конкретно за това какво трябва да бъде екипировката преди да се тръгне в планината. Има ли курсове за любители планинари? Как хората да се подготвят? Екипировката трябва да бъде подходяща за сезона, за който всъщност става дума. Ако излизаме в зимни условия, екипировката изцяло трябва да бъде подходяща за такива условия. Разбира се, има и характерни неща, които човек трябва да вземе предвид. Зимата, знаете, без дрехи в планината е твърде опасно, тъй като ниските температури, бързата смяна на времето също могат да доведат до тежки хипотермии, а тогава изходът обикновено е фатален. Разбира се, всичко останало, което важи за лятно време, не трябва да се подценява. Имам предвид така човек да бъде достатъчно хидратиран, да има храна в себе си. Има много други правила, които са валидни и за лятото, и за зимата. Примерно, правило е и е доказано, че сам човек в планината не би трябвало да се движи. Т.е. винаги да излизаме в група. Само че това води след себе си до следващите така интересни подробности, че групата трябва да бъде добре съобразена, да бъде еднородна, да може да се придвижва приблизително с едно и също темпо, да се знае, че маршрута, който предприемаме, изисква определени умения и тези умения всъщност цялата група трябва да ги притежава. Хубаво е, разбира се, и много допълнителни неща да се знаят и да се притежават от хората, които излизат. Например, изключително важно е, ако се случи инцидент, да може да се подадат координати на мястото, на което се случва инцидента. Това може да стане по два начина. Или с съответната апаратура, GPS устройства, които показват постоянно къде се намираме, или чрез мобилното приложение на планинска служба, което се намира свободно навсякъде, включително и в сайта на спасителна служба, чрез което буквално с три кликания на телефона можем да си изпратиме координатите в централния денонощен пост. Разбира се, за зимни условия задължително трябва да знаем, че зимната екипировка, особено за скиори и сноубордисти, задължително изисква три неща. Това е лавинен уред, сонда и лопата. Лавинна сонда, лавинна лопата и лавинен уред. Чрез тях... И трите заедно. И когато сме в група и цялата група е оборудвана с тези неща, при положение, че човек попадне в лавина, неговите приятели могат буквално в рамките на 5, 6 до 7 минути да локализират мястото на затрупани и да го извадат оттам, което всъщност е живото спасяващо.
в лавина, всъщност времето за престой в лавината е изключително важно. Първите 15 минути шанса за оцеляване така се приема, че е около 90%. Оттам нататък шансовете се сриват буквално с всяка минута и в рамките на 30 до 40 минути шансовете отиват към 15%. Какви са първите действия на планинската спасителна служба, на спасителите, когато получите сигнал за бедстващ човек? Ами винаги първата ни работа е да съберем максимално информация. Колкото може повече информация да съберем, толкова по-добре, защото това ще ни даде възможност да отидем към инцидента достатъчно добре подготвени. Това важи особено за случаите, в които трябва да търсиме човек в планината. Тогава наистина трябва да събере страшно много информация. Оттам нататък дежурният от Централния денонощен пост подава съобщението към съответния отряд, които са 32 в България. Ако този отряд не може сам да се справи с конкретна задача, обикновено към него тръгват съседни отряди да помагат. Това е стандартна практика при нас и тя се оказа, че е добре работеща. Най-общо казано, това са нашите действия. Оттам нататък вече има достигане до пострадалия, намирането му, оказването му на първа до лекарска помощ, след което предстои тежък, дълъг, обикновено щадящ транспорт до място, от което може да бъде взет с линейка и откаран в болница. И като казвате транспорт, виждаме на нашите снимки един хеликоптер, на вас обаче такъв в момента ви липсва. От почти 2 години, ми казахте в предварителния разговор. Каква е апаратурата и хеликоптерите, разбира се, но и каква е другата липсваща апаратура, която иначе би ви улеснила да спасявате хора? Ами, планинското спасяване е доста сериозна дейност, която изисква страшно много, от една страна подготовка, от друга страна обезпеченост. Хеликоптерите са едното от нещата, които наистина дават шанс на пострадалия да бъде транспортиран в рамките на тъй наречения златен час. В планински условия почти е невъзможно да спазиме такъв златен час поради ясни причини. Просто много отдалечено, труден достъп, сложен транспорт и така нататък. От една страна са хеликоптерите, от друга страна имаме зимно време необходима техника. Това са моторни шини обикновено. Лятно време става дума за автомобили с висока проходимост, които наистина да могат да стигнат максимално близо до пострадал. АТВ-та и подобна техника всякаква. Такива неща не мога да кажа, че нямаме, но да кажа само, че от автомобилите с висока проходимост най-новия закупен автомобил от 2013 година и то купен втора употреба. Нямате достатъчно. Предполагам, че това ще даде информация за какво става дума. Сега има много специализирана апаратура, за която става дума. Ние постепенно се опитваме да се здобиеме с такава, но за съжаление такъв тип апаратура е много скъпа. Струва страшно много пари. Една такава апаратура, която придобихме тази година, е рекодетекторите, които са разпространени в цял свят. От тази година го имаме и ние. Има също така необходимост от една апаратура, която може да издири телефон на загубен в планината и да го локализира с абсолютна точност. Такава апаратура не съществува към момента и това създава доста сериозни проблеми на практика всяка година по няколко пъти. От кого зависи всичко това? Например, покупката на хеликоптер или на тази апаратура, за която ни разказвате? Тук не говорим само за хеликоптери. Тук говорим на създаването на система за спасяване с хеликоптери. Кой трябва да я създаде тази система? То не от вчера и от днес се говори. Всеки път казвам държавата. Като казвам държавата, разбирам страшно много институции и ведомства, които имат отношение към този проблем и ще кажа първо, че решението се взима от Министерски съвет. Оттам нататък в цялата тази схема би трябвало да са забъркани много министерства. Говорим за Министерство на здравеопазването, което всъщност трябва да има основна и водеща роля, тъй като говорим за медицински линейки, т.е. въздушни медицински линейки, т.е. те са обвързани с оказването на първа помощ на хората. Т.е. говорим за Министерство на здравеопазването. За да се регламентира оттам нататък дейността, би трябвало да вземе отношение и Министерство на транспорта. Оттам нататък трябва да се реши коя организация всъщност ще стопанисва и ще оперира с тези хеликоптери, тъй като първо трябва да бъде авиационен оператор, после той да има съответните лицензии за спасителна дейност и още
Виждате, че тук става дума наистина за система и това е държавата трябва да вземе решението как тя да се случи в българските условия. Да, но съвсем скоро се поема отговорност и всички тези, цялата тази верига от дейности да бъде свършена от когото трябва. Да. Аз много ви благодаря за днешното гостуване, изключително интересен разговор. Накрая ще ви помоля само за едно пожелание и може би съвет към зрителите ни, които са и любители планинари. Пожелавам на всички приятни и безопасни преживявания в планината и да не забравят, че планината е по-силна от всички нас и е по-голяма. Завършваме така, както започнахме. Много ви благодаря. И аз благодаря. Емил Нешев, директор на Планинската спасителна служба, беше мой гост. След секунди продължаваме. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Зелени в ДНК-то, така следващият ми гост описва работата си, която е свързана с индустриална култивация на микроводорасли. През 2015 година той основава компанията Algae България, с което прави възможно за първи път у нас да има промишлено производство на микроводорасли чрез съвременни фотобиореакторни системи от затворен тип. По този начин България става една от малкото страни в световен мащаб, в която потребителите имат достъп до качествено нов биоактивен продукт от пресни микроводорасли спиролина. За всичко това ще ни разкаже по-подробно и ще ни го обясни Ивайло Стоев, който е основател на Algae България и макроекономист по образование. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Много сложни неща изговори господин Стоев. Ще ни обясните, надявам се, и какви са свойствата и какви са добрите ефекти на спиролина върху нашия организъм. И разбира се, как започвате, как стартирате вашата компания. Да започнем обаче с нещо друго. Как COVID-19 промени вашият живот и професионално, и лично? Ами, както на повечето хора, всъщност, излязаха доста затруднения, които в крайна сметка бяха преодолени и се адаптирахме. Чисто в здравословен план не съм го преболедувал още, поне така нямам симптоми, не знам, може да е преминал през мен. Пиете ли спиролина? Ами, доста редовно. Не, може би за това. Вероятно. Търсят ли се повече продукти от хората, според вас, в последната година и повече вече, които да осигурят по-здравословен начин на живот? Ами, определено има тренд, в който хората обръщат, поне в средите, в които така аз, хората, с които аз комуникирам и забелязвам около себе си, че има тренд, който определено изразява увеличеното внимание към здравето. И хората все повече и повече търсят здравословни продукти. Търсят продукти, които, как да кажа, да компенсират недостига на хранителни, ценни хранителни вещества, които рафинираните, преработените продукти ни доставят. Така че определено смятам, че все повече хора мислят в посока здравословно хранене и здравословен начин на живота. Спиролина е водорасло, но не е океанско. Не можем да го намерим в океаните или в моретата, а в солените алкални води на много езера. С какво е по-различна и въобще с какво микроводораслите са различни от останалите водорасли? Да. По-познатите на нас. Аз ще отида малко по-нататък. Всъщност спиролина дори е цианобактерия, дори не е микроводорасло. Тя е още едноклетъчно, което няма и целулоза в обвивката на клетката, което пък има доста положителни, се изразява доста положително в начина, по който тя влияе на тялото. Всъщност, разликата между микро и макро водорасли е, макро водорасли всички сме виждали в морето, като отидете на Черноморието, виждате ги на брега. Да, добре познати. Но микро водораслите не може да се, те са микроскопични. В случая клетката на спиролина е около 25 до 50 микрона дълга, а вече има случай пък с хлорела. Тя е микроводорасло, което е изключително микроскопично, 2 микрона клетка. Тоест, това е в общи линия разликата между микро и макроводорасли. Вече относно спиролина, тя е доста, как да кажа, специфична от гледна точка на полезните действия, които има върху тялото, организма, които можем по-нататък да разгледаме, да влезем в дълбочина. Изключително полезна е като съдържание на микроелементи, нутриенти, антиоксиданти и така нататък. Обогатява организма ни с витамини, с различни витамини. Дори може да понижава кръвното налягане, прочетох някъде. Какви други ефекти има върху организма ни? Да, има редица така полезни ефекти, без да
казвам, че това е панацея, но един от няколко от нещата, които в опита ми, който имам и комуникация с нашите клиенти, това, което виждам как се случва с тях, как работят продуктите ни и как помагат, има няколко насоки, в които наистина спиролина работи много добре. Един от най-важните качества е помощта за хемоглобина и железния дефицит. Спиролина е много богата на органично желязо, което е 100% достъпно за тялото. И в тази посока влияе доста добре на ниския хемоглобин и железнодефицитната анемия. Това са проблеми, общо взето, при жените в повечето случаи. Всяка трета жена обикновено в световен мащаб има такъв проблем. Сега, от друга страна, много силен антиоксидант е спиролина. Изключително добре помага за перисталтиката. Детокс, това е свързано с детокс процес, които също дават изключителен ефект върху здравето. Много богата е на бета-каротиноиди, в пъти повече от моркова, да кажем, което пък подпомага кожата и то на клетъчно ниво. За това ли я наричат храната на столетниците? Ами да, понеже този богат нутриентен профил спомага за компенсиране на нутриентни дефицити, които всъщност ние натрупваме с начина си на живот. Защото един харесва нещо на едно, да консумира друг друго, обаче всъщност обикновено се натрупа някакъв дефицит, който, нали, ние не приемаме някакъв елемент, не го приемаме в начина си на живот. И всъщност, когато приемаме спиролина, ние минимизираме тези дефицити, понеже приемаме нещо в малки дози с голям, така богат нутриентен профил. Вие защо започнахте да се занимавате с производство на свежа спиролина? Mm-hmm. Всъщност, нека в началото да уточним с какво тя е по-различна от спиролина на прах, която и преди началото на вашата компания е доста разпространена в България. Абсолютно. Ами, аз правя винаги аналогия между ягода на прах и свежа ягода. Разликите са, нали, всеки може да прецени кое е по-добре. Но всъщност синергията в клетката е едно от много важните неща, които има много голямо влияние върху това как продукта се отразява на тялото. Тук правя също така една аналогия с лимона. Значи, когато приемаме, в един лимон има около 50 мг витамин С, средно. Но тези 50 мг са изключително бионалични за тялото, много по-бионалични, отколкото ако вземате една таблетка химически синтезиран витамин С, 1000 мг. Тоест, приемате 50 мг в лимона, които са в пъти по-добри от другите 1000. Защо? Защото ние освен витамин С, ние приемаме витамин С в синергия с всички останали нутриенти, които са вътре в живата клетка на лимона. Тоест, това е логиката на свежа спиролина. Имаме синергия между ценните вещества, които са директно доставени в тялото. А какво ни носите тук? Ами, общо взето това е портфолиото от нашите продукти. На първо място е свежа спиролина. Това е всъщност най-новия начин на дозиране на спиролина, което предоставя възможност и за замразяване, за продукта да бъде, как да кажа, да се съхранява по-дълго време. И да се използва за по-дълго време, защото след като си поръча човек свежа спиролина, колко време може да я използва, за да усвои всичките и най... Ами 15 дена е срока на годност, всъщност, който е валидиран в динамика. 15 дена е срока на годност, в който бурканчето или свежи дози бива доставени и вие трябва да го изконсумирате за това време, за да не се развали продукта. Защо така? Защото ние не слагаме никакви консерванти. Това е абсолютно чиста спиролина, която всъщност, отглеждайки в индустриални биореактори, ни има възможността да култивираме в изключително чиста среда. Тоест, процесът след култивация, продукта се пречиства, прецежда, пречиства, измива и след това се
пакетира и се доставя на клиента. Тоест ние не слагаме никакви добавки, никакви консерванти. Затова и срока на годност е много малък. А, разбира се, възможността е да се замрази, което пък позволява по-дълго използване на продукта. А това съхранява ли всичките и свойства? Ами бих казал, че около 90% се запазват от качеството на продукта. Единствено трябва, след като е замразена, директно в смути. А това какво е? Това е пробиотик, да. А, значи, работейки със свежа спиролина, ние видяхме къде, как можем да помагаме на клиентите, в коя посока. Аз пак казвам, спиролина не е панацея, но има различни направления, в които е изключително полезна. И затова ние решихме да развиваме, като усилваме ефекта на спиролина с допълнителна синергия в капсулата с други елементи. Оттам излязаха и продуктите. Сега това, което което видяхте, е пробиотикът ни, алгобиотик. Всъщност, за всеки продукт има доста наука. Ще кажа за пробиотика. Освен всичко останало, спиролина е и натурален пребиотик. Тоест, естествена храна за пробиотичните бактерии. И когато комбинираме пробиотични бактерии с спиролина в капсулата, ни всъщност доставяме по-силни бактерии, пробиотични бактерии вътре в тялото. Продуктът алгоглобин е изключително насочен, както ви казах, към железен дефицит и нисък хемоглобин. Това е продукт, който комбинираме спиролина с няколко съставки, включително фолиева киселина и B12, за подобряване на хемоглобина и всъщност дефицита на желязо. И другите продукти, спирофер и спирофер вирал, са имуностимулиращи и позволяват подкрепа на имунитета, което в момента е изключително необходимо. Повече ли се търсят такива продукти покрай COVID-пандемията? Определено. Всъщност спиролина е в основата на много имуностимулиращи продукти и работи изключително добре. Една от причините е това, че тя всъщност е имуномодулатор, а не имуностимулатор. В много случаи при COVID, предполагам сте запознати, че един от проблемите е свърхимунната реакция, когато организма открие късно вируса. При случаите с спиролина, че имуномоделиращото действие всъщност координира действието на имунната система в случай и така нямаме свърхимунна реакция. Може ли да се получи обаче пренасищане на организма? Ами, не бих казал, ако говорим за свежа спиролина, нали, в останалите добавки, разбира се, понеже ефекта на спиролина е усилен с съответни други съставки, си има режим, който е упоменат на опаковката, но при свежа спиролина това не е възможно. Значи имаме страшно много клиенти, които консумират свежа спиролина всеки ден. И аз съм един от тях. Добре, а все пак по колко е препоръчително да се консумира? Препоръчителната доза е от 10 до 30 грама свежа спиролина на ден. Вече в зависимост от това как клиента, колко често консумира, как дали е свикнал с продукта и така нататък. Все пак това е жива синергична хранителна добавка, което само по себе си е уникално, защото нали, хранителни добавки в капсули ние сме свикнали, но нещо, което е жива клетка, което се доставя, е по-специфично. Не поговорихме по другия въпрос. Защо започнахте да се занимавате точно с това? Ами, има няколко причини. Една от причините е, че този вид дейност така доста... То това е основното, кореспондира така с моята ценностна система, че всъщност ние правим нещо, което даваме добавена стойност, реална добавена стойност за нашите клиенти, за хората. От друга страна е в унисон с природата. Защо? Защото реално погледната спиролина преработва големи количества въглероден диоксид и отделя изключително високи количества кислород. И не само това, но едно от основните качества в полза на природата и е свързано с иновации. Тоест, това са три неща, които така кореспондират с мен и всъщност е бизнес модел, който ми харесва. Трудно ли ви беше в началото?
Ами трудно, то лесно няма, а пък и продължава да бъде, то по-лесно няма да става. Защо избирате да развивате производството си в самото начало в Поморийското село Каменар? Къде го правите в момента? Ами, първата пилотна инсталация, в която стартирахме производството, е силно казано, защото всъщност минахме и продължаваме да минаваме през много проби-грешки. Няма налично ноу-хау за това как се отглеждат микроводорасли. Реално погледнато на мен ми трябваше доста време да се самообуча с това всичко, как се случват нещата, и продължавам да го правя в крайна сметка. Там беше направена първата пилотна инсталация, защото по най-малкото съпротивление стартирахме бизнеса с... всъщност там имаше имот, в който с помощта на сестра ми можем да го използваме, продължаваме да го използваме, за да си развиваме първоначалното пилотно производство, и вече последствие по-голямата база е направена край Стара Загора, в която така доста индустриални размери действаме. Вие казвате, че зад всяка опаковка, зад всеки продукт стои много наука. Има ли достатъчно специалисти, които, не знам, всъщност вие ще ни кажете как стои въпрос с откриването, намирането на спиролина, след това преработката, след което дори транспортирането, след като е толкова кратък срока на годността, и видях, че лесно се разгражда от топлина този продукт? Ами, трудностите са много сега. Първо, ние, нали, като екип набавяме доста научна информация от това как може да работи спиролина. От друго, имаме доста емпиричен опит с обратна връзка от клиентите. Дам пример пак за хемоглобина. Всъщност, ние се насочихме към разработката на този продукт алглобин, защото много от моите клиенти на свежа спиролина просто спраха кръвни изследвания, и то не заради това, защото консумират спиролина, а поради други причини. И ми казват, човек, тук хемоглобина ми се... доста ми се дигат нивата на хемоглобина, много добре става. И тогава почнахме да добавим, всъщност се оказа, че високо съдържание на желязо подпомага тези процеси. И хоп, усилихме ефекта на спиролина с разработката на този продукт. Тоест така се случват нещата. Аз в началото казах, виждаме къде можем чрез спиролина да помогнем, работим в тази посока, разработваме продукт и той излиза на пазара в един момент. И това означава, че имате пълноценна обратна връзка от клиентите си, освен всичко друго. За нас е много важно, да. Стараем се. То е така, проактивни сме в това нещо, да получаваме обратна връзка. Получават ли достатъчно доверие младите фирми в България? Ами, зависи, значи, от... моя опит, искам да кажа, от банките не, от в институциите искам да кажа, че съм получил доста подкрепа, което много ми харесвам. Дали заради спецификата на продукта и така нататък, но така в институциите не съм получил доста подкрепа. Като го казвам на хората, нали, те не ми вярват, но да, не мога да се оплача изобщо много добре. Там се случват доста добре нещата, чисто регулаторно. И в рискова капитал, да, определено сега е момента, в който малките компании могат да получават помощ и подкрепа. А получавате ли вие помощ и подкрепа? Всъщност кандидатствахте ли за такава? Да. В сектора ние сме в сектор аквакултура и има доста програми, които подпомагат нашата дейност, и се възползваме от тях. Малко по-трудно става, малко повече енергия се отнема, но какво се прави? Мислите ли, че има изцяло здравословен хранителен режим? Да, защо не? Доста хора практикуват този начин на живот. Но за мен здравословният режим е не само храненето. Значи, за мен здравословният... Добре, здравословен начин на живот. Изцяло здравословен начин на живот. Това е един такъв холистичен подход според мен, където трябва да обърнем внимание не само на това какво приемаме, какво хапваме, а дори и каква информация така достъпва изобщо околната среда около нас, с какви хора комуникираме, каква информация консумираме. Всичко това е така доста по-сложно, но мисля, че много хора са достигнали до тези
истина и го практикуват. Вие казахте и в началото, че хората все повече се интересуват от здравословни хранителни режими и въобще практики. Знаете, че и в големите магазини има такива отделни щандове за био и екохрани. Вие пък ни представяте нещо съвсем различно като концепция добавяне на спиролина към ежедневния ни начин на живот. В този смисъл хората интересуват ли се наистина и какво стои зад продукта, който консумират и който е представен за био и еко? Определено. Значи това, което е на етикета и това, което е в продукта, реално се увеличава интереса на хората и все повече хора се интересуват в това какво всъщност приемат и какво съдържат, защото рафинираните продукти, продуктите с изключително добавки, които нямат хранителна стойност, консерванти и така нататък, информацията вече става все по-достъпна, кое е полезно, кое не е. И определено това, което съдържанието на продукта има значение. А пък при вас съдържанието на продукта върви ръка за ръка и с начина, по който обяснявате каква е цялата верига от дейности, по които се върви за неговото добиване и производство. Ами, определено, аз ви казах, при нас, понеже производството на свежа спиролина и ние сме затворили целият процес, който, да кажем, при спиролина на прах, някакви хора си купуват от някаква спиролина от Китай, след това се слагат в някаква красива опаковка и после на рафта, без дори да знаят изобщо за какво става въпрос. Ние затваряме целият процес, защото не може да си позволим, то няма как да се случи някой друг да произвежда, пък ние да продаваме свежа спиролина. Всъщност този свеж продукт не задължава да имаме топ качество в всеки един елемент на производство. От култивацията до даунстрим процесите, т.е. процеса, в който се отделя спиролината от медиума, в който живее, до опаковането, до транспорта, понеже и транспорта е доста специфичен до клиента. Така че целият процес е високо качествен, за да достигне един хубав продукт до клиента. Благодаря ви, пожелавам ви успех. Благодаря. Продължавайте да работите в посока на по-здравословен начин на живот за българите. Непременно. Благодаря. Ивайло Стоев беше мой гост. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Останете с програмата на Code Health. Довиждане!